Здравейте на всички, аз съм ClipperBG. Днес играем в Kit PvP-то на Worldcraft. Да, отново ще играем Minecraft в този сервер. И да. Money. Вече имаме много money. Събирах ги. Играх си. Така и сега мисля да си купа нещо, но като за по-късно. Мисля да събирам пари за ето този кит и да си го вземем най-накрая. Съответно да играем с него и да направя хубав клип, като за финал на кит PvP-то и бягам от тук, защото много бързо ще ме убият. Лагва малко. Убили сме някакъв майч. Така. Ето ще го убием, защото е без сет. Така убихме го. Диамантка. Тази какво не може да би. Бой. Омага. Така, я тук, вземи толкил. Я тук, къде си? Бягай, не бягай, я ще вземи то. Я вземи толкил. Бой. Така, убихме го този. Сега и да се опитаме и този да убием. Ей, лаква. Не, се умре. Умряхме. Така, ядем още една. Годенка изкачваме на PvP. Ето съм. Така, не го убихме ние, но точно ме! Тилне, добре де, някой... Има някакви такива тапаци. Извинете. Не. Абе, добре бе! Защо не ми стреля? Пак този пич. Да. Ой! Така съм уби, ясно си. Кълбина. Всъщност. Така. Какво? Майко! Вой! Оправи се. Падай долу. Така, спадаш. Ти падай. Ще ида. Бах ти килаурата. Добре, сървър лагва. Що сме ти, май? Килаура. Да, килаура. Просто... Гледай как... Идва... Килаура. Ето, да, то се вижда. Да! Бах ти кнок. Не, да, отново мен бият. Убийте ги, бе, тъпаци! Аз ще побягаме така малко. Ще побягаме. Сървъра лагва. Да. Можахме да избягаме. Умри! Мангал, умри! Добре, чакайте да си оправим настройките. Добре.
Да, естествено пак мен. И този майче Кило Алора. Да. И ще подгони. Ха-ха, лепна. А така убихме го то. Поне убихме един. Така. Така. Вземи Токио. Аз ще се махна. Това. Скачваме на бой. Той иска да се скри тос. Няма да се скриш мой. Няма да се скриш. Няма. Давай, бий го то. Давай. Умряхме. И нищо, дами и господа. Ще издадем още една такава. И ще спра клипа. Не сме се умира. Добре, ще си вземем някакъв кит. Кой да си вземем? Уау! И вече има колко, ма не имаме само толкова. И сега само да... Тъпите ти! Давай, да, то колко го бия! Добре! Аз бягам от една диамантка. Бягай! Бягай! Така, като за последно да умрем с чест. Идва диамантка. Аз бягам. Фак! Умряхме пак, бе. Умрем, бе, майк. Да. Махай се. Къш! И да, това беше за този клип. Само да дойде тук, коментирайте, абонирайте за канала ми и дайте положителен вот за клипа. Ако ви е харесал клипа, дайте по един лайк и да, този кит беше много тъп, защото умрехме. Базикаме се, коментирайте, абонирайте за канала ми и дайте положителен вот за клипа. Ако ви е харесал клипа, дайте по един лайк и до скоро.